Добро утро с посветил нас малко след 8 сутринта. Президентът Румен Радев връчва проучвателен мандат за съставяне на правителство на кандидата за министър-председател от БСП за България. Последната възможност да бъде сформирано правителство в рамките на 45-тото народно събрание. Първите два мандата бяха върнати от коалиция ГЕРБ-СДС и Има такъв народ, без техните кабинети да бъдат гласувани в парламента. Подобна се очертава ситуацията и днес, след като Националният съвет на БСП реши да върне мандата още при връчването му. С това процедурата по Конституция за съставяне на правителство ще бъде изчерпана. По закон следва президентът да разпусне Народното събрание и да създаде служебен кабинет, който да подготви предсрочни парламентарни избори. Малко по-късно отново в президентството започват консултации с парламентарно представените партии и коалиции. Този път поводът са измененията в изборния кодекс, гласувани от 45-тото народно събрание. Според тях президентът трябва да назначи новите 15 членове на Централната избирателна комисия. В нея мандатите се разпределят по следния начин. ГЕРБ-СДС имат 4 представители, с по 3 са Има такъв народ и БСП. По двама имат ДПС и Коалицията Демократична България и един представител в изборния орган ще има Изправи се мутри вън. Президентът Радев вече издаде указ, с който утвърди правилата за провеждането на консултациите, по време на които политическите сили в парламента ще представят своите кандидати. Процедурата по назначаване на състава на Централната избирателна комисия ще продължи с публично изслушване на номинираните членове на ЦИК, което ще започне в 14 часа на Дундуков 2. На този фон депутатите се събират в парламента за първия си работен ден след Великден. В проекта за седмична програма са включени промените в закона за политическите партии, внесени от Има такъв народ, които предвиждат намаляване на годишната партийна субсидия от 8 на 1 лев за действителен глас. От Изправи се мутри вън предлагат промени в закона за извънредното положение. Добавката от 50 лева към пенсиите да се изплащат до края на годината и да се спрат принудителните действия по събиране на публични вземания от гражданите по време на пандемията. От БСП за България искат промяна на кодекса за социално осигуряване, с която се предвижда преизчисляване на старите пенсии от 1 юли тази година. В дневния ред са включени и два проекта на решение. Единият на Демократична България за създаване на временна комисия за проверка на строежите и обектите на територията на лесопарк Росенец. Другият на БСП, с което да се възложи на Министерския съвет да осигури достъп на българските граждани до руската ваксина срещу COVID-19 Спутник V. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса от нас. И днес се задържа положителната тенденция с намаляване на броя на новозаразените в страната. 367 са новите случаи на коронавирус при направени малко над 6200 теста за изминалото денонощие. Така в последния почивен ден за Великден положителните проби са близо 6% от всички изследвани. В болница се лекуват 6670 пациенти, от тях 637 са в интензивни отделения. Починали след осложнение от COVID-19 са 61 души, а 1058 са излекуваните. Общият брой на вакцинираните достигна почти 845 000 с поставените над 11 000 дози през последното денонощие. Втора доза имат над 225 000 души. Зелените коридори за вакцинация в страната продължават до 9 май. Тази година коронавирусът не спря военния парад за Гергьовден. В столицата днес е генералната репетиция за Деня на храбростта и празника на българската армия. След 10 без 5 на надплощад Свети Александър Невски в София ще прилитат ниско вертолети и самолети, а пред паметника на незнайния воин ще са представителните части на българската армия, които ще участват в водосвета на бойните знамена и знамената светини. Заради репетициите са въведени ограничения на движението в центъра на столицата. И накрая на емисията ви напомняме, че днес е последния срок, в който трябва да декларираме доходите си от миналата година и да платим данъка за довнасене, ако имаме такъв. Срокът изтича в полунощ. Той бе удължен до 5 май заради великденските празници и това, че 30 април се падна неработен. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следващата емисия новини е точно в 9. Останете с сутрешния блок и Христина Христова. Преди това прогнозата за времето с Павлета Терзийска.